И здравейте хора, завърнах се в гейминг видеята. Знам, че само качвах само шортове. Много шортове. И да, днеска па най-накрая ще игра. Какво има тук? Сигурно по-минда ляка. Ще се пазва акаунт. Бъгна. Така, това е втория акаунт, който успях да го върна. Другия не успях да го върна, защото не съм натиснал това, ама това бях му го натиснал. И така, имам 30 героя. Както знаят, за мен е слаб. Не знам. Съжалявам. Той, който го обичат със сигурност. Съжалявам. Просто за мен е слаб. Да, има фан. Това че промених, защо? И хора, това е последния брал пас, който гледа брал талковете, това е последния брал пас. А другия ще струва 20 лева. Така че, който няма джемове, по-скоро сега не ги харчете. После няма да е окей. Значи по-добре не харчете мовете за други. Купете последния брал пас, а не да ги харчите за 20 лева за брал пас. Така разбрах, че е по 20 лева. Представяте ли си? Това много... Не. Вкараш 20 лева в телефона си. Добре, почваме цикъл сме смоткали. Can't resist my charm. Вече се помениха на Стардропа, който всеки знае. 10 000 Legendary Stardrop. Сега 5000 ще ми даде миг. Я почваме играм и умирам. Не! Защо наби маймуната? Това е маймуна. Грозна маймуна. Тук. Чарли. Две Чарлита. Първа игра, първа загуба. Няма игра полезна. Деген! Чакай, я върна на свой. Тук квест. Най-накрая. Това на квест, че чакам 100 000 години. Съм на този квест. Хора, си имам два скина на тази. Тануки, Джейси, Сумърджи. Сега ще имаме Стардроп. Трябва да сме много добри и да се яви Legend. Стардропче. The boys be leak. Забрал си мой човек, не ти е стигнал. Пукни бе! Абе ти, верно ли ще дойда тук да не ми помагат? Мамо, оцелях! Абе, това съм стана такова про, бе. Да не стана като Кайра. Брат на един мой приятел играе с Кайра, който познава. Той е най-добрия в Brawl Stars. Той е много купи, това е най-добър, не знам. Ма с най-много купи. Сигурно сме най-добър. Кайра най-добър. Стана Хайра номер 2. Номер 2 казах. Прекрасно. Айде, мачка, ей. Представих се добре. Дайте ми мичик. Айде. Стига за това и заслужих. Я там да оцеля, брат. Оцелявам да опитвам уни. Идваме за Тарамара. Тарамара. Ема мама. Учим 1000, ще ни отключи до тук. Чуем вече, що дадат 74. Ние още малко ще го отключа, бе. Аз първият път, когато го имах много квестове, стигнах до ето тук. После си го купих, май на 46 си купих брал пас.
като бяха, не знам. Си купих. Не, като взех тия джемове. Като взех джемовете. Сега стигна до 3 пъти, още малко. Става ми колко ще експи да събера. 14 още. Окей, ме. Сега играем на Soul. Сега още не съм играл на хайперчарджовете. Той ще свърши след 4 дена, ох, заболяме. Ще остана без квестове. Това не ми пише колко време ще изиграме тая. Не, чао. Ще направи така. Па, пукни, бе! Аре, бе, Джеси! Това е много силен скин. Аре, пате! Аре, бе, опонент! Пукни един път за винаги, бе! Анита! Тя пуси. Ора, за малко ще вземем, бе. Опа! 500. Ох! Хайде! Взимаме чао. Чакай сега да видя колко време снимаме. Снимат от 7 минути, ей! Какво ще спирам я? Сега ще имам митара дроп. Трябва ми 15 още купи. И почваме. Теги. Аз съм идиотко. Те ще вземат Чарли, да. Имаме на social zone, чак ще 2 уината да направя. Колко експертни сте по английски, ако не сте, мога да ви науча. Мога да правя такова. Полезно, за да мога да идете някъде, примерно, в Европа, някъде. В чужбина, в Азия. То английски най-много знаят всички. Защо ми е така? Тук. Не! Беги, бате! Срах гащите. Дали моето пат ще го прибие? Давай! Мамо, прибих мек! Дали песа ми го приби? По-скоро. Долу пукни! Благодаря ти, пес дошник. Роботския пес. Пукни, бе! Долу ми седя в окъл, благодаря. Благодарим. Аз колко кила трябва да правя? Не мисля. Те са купи още 5 купи. 15 още 4 трябва бил. Вземаме Чарли. Сукърсбин! Ще играем тези игри. Сега е 9. И след 9. 11. И 2. 13. Вече снимам. Street from the street. Ако победа изобщо. Аз знам една тактика с Брук. Знам дали съм ви я казал. Просто се криеш храстите и ако останеш втори, и ако те убият сета, пак печел шах. Ще пукна! Поне. Давай да ги трепеме. Shoot Teddy Fazbear, roll to Teddy Fazbear. Shoot Teddy Fazbear, shoot Teddy Fazbear, shoot Freddy Fazbear. Почвам да се кривате. Аз просто ще се крим. Това е добрата тактика. Не ми пука.
Мъж на мъж, по-добре да печела. Колкото да го убия. О, Дарил. Той ми е първият герой, който ония ден ми е на 11. Максимум. Покри! Ако иска да си отпочне. Абе, къде си го? Ще му бият тия патици. Къде ги е служил тама? Ела те, бе, страхливци. Он вече ги е страх, защото съм с Чарли. Оплетай се. Защо си добавили такъв пауър? Тъмън да се нападне на пълна демича. Ей, щам. Бия. It begins. Герой. Не е митика. Мисля, че е митка, бе. Играем тази игра. Оле, Теди Фазбер, бай-бай. Чакай само да видим колко ми време снимам. Теди Фазбер, 2 минути 13 точно. Какво? 10 минути. Имаме видео. Хора, знам, че само снимам тия шортове. Знам. Просто шортове са. Мотифик! Дори повече от тях са правят абонати лайк. Но те са някакси по-интересни. Не знам. Не знам. Може да си интересен профил, не знам. Много хората гледат. Стига скача, бе, мой именно грозно. По-грозно от тебе не. Те да може да съм бъс. Те да може тя като бъс. Е така, оп, хващам се. Тя като се удари, то веднага му се връща пауър. Казват, че Фанки е много тъп. О, Роса. Тя много силна. Ох, е там. Роса да антия. Те му се помагат. Алат. Израелци. Магнифик! Покри, бе! Ми хора, това ще видеото, защото не мога да 15. Ми хора, надявам се видеото ви е харесало. Аз как бат Седенко. Чао! Опа!